Както вече ви информирахме, първата копка за реконструкцията на басейна ще бъде направена в четвъртък от 10 часа и 30 минути. Ще присъстват кмета на Стара Загора Живко Тодоров, представители на Европейската инициатива за устойчиво градско развитие Джесика и на фирмата изпълнител. От 1 юли ще почне основната работа по басейна. Утре ще се направи първата копка. Иначе започваме, доколкото разбрах, отвънка с изкуп за... Има компенсаторен съд, който е там вече за филтрацията на басейна, оттам ще се почне до грамата и вече това се е процедура на фирмата, която ще извършва ремонта. Проектът ще се реализира с фонд Джесика и Община Стара Загора. В какви срокове ще бъде завършено съоръжението и какви са и финансовите измерения? Ами парите, които са отпуснати така Джесика, нали, са съдействието на общината, колкото знам, са 1 980 000. И срока е, по оферта е 210 дена, на което е 7 месеца, но по настояване на кмета, за да могат децата да тренират така пълноценно, предполагам, че се случат по-рано нещата, очакваме октомври-ноември месец, за да го пуснат. В проекта за модернизация и реконструкция на плувния басейн е заложено още изграждане на допълнителни трибуни за зрители и достъп за граждани в неравностойно положение.